Здравейте, аз съм ShadowHacks и добре дошли в днешният епизод на GTA 5 Криеница. Преди всичко, весела Коледа на всички. За жалост тази година не успях да направя коледна криеница, първо защото в онлайна няма сняг, второ защото за празниците няма да съм в България и това видео е заснето доста по-рано. Но да, постарах се да има епизод на криеница точно на Коледа, като подарък от мен за вас. Разбира се, вие ако желаете още на тази поредица, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. А сега ви оставям с зирото и ви пожелавам приятно гледане. Днешната тактика ще ми бъде да се направя като жена. Отново. Да сложи малко червило. За жалост няма по-така при Джеска. Мале, в косата изгледам като бъснат от влак, не знам. О, значи сме двама. Цяла сутрин се опитвам да оправя един перчем, дет реши да штръкне и не става. Аз просто до сега се къпах навънка. Аз един час обикалях в дъжда. Фокс, ама не дей така бе, пич, не е неделя. Еми не знам, аз това викам на времето, ама то продължава. Добре. 3, 2, 1, старт! Айде! Аз не съм си нагласил нито оръжието, нищо, ама няма шанс да спра. Е, шо си друг хубаве? Е, не ме подгониха. Абе, отказах ти с меня. Абе, просто си ще те убия, бе! Аз сега ще го прегаза, няма проблем. Е, го насад развъна на Лестър. Еми, и аз трябва да си намеря кола. Как ще намерим Васил, погледни? Те двамата ще шибат цяла игра. Полицайите се навират у мене, сега ще ме подгонят и мене, бе. Да те гонят, да те гонят, Сладур. Това мога да го взема, нали? Добре, нарочно започнах от страната, откъдето те започват. За да отидат и да търсят някъде в далечината. Почти съм сигурен, че не е спортно, нали? Дадох някъде назад малко. Наистина не знам, заради евента не мога да... Извинявам се, за милисекунда отворих картата, докато минимизирах играта. Така. Ааа! Нищо не съм видял, ще видиш, че ти даже докато снимаш клипа няма видиш нищо, така че буквай. Окей, окей. Кой е този? Ердоган, ти ли си? Въй, как спря той до мен? Ердоган? Кой е Ердоган? А защо този светофар? Колата няма как да стане това. Не светва! Махнете се! О, не. Гледай надолу, гледай надолу, гледай надолу. Аз имам очила. Аз имам очила. Колата, че бронята ми пада. Ти имам очила, дали няма да ме спасят? Просек, кой е те си тука? Този какво му е? А, що завиваш? Този какво му е? Аааа, Васе, защо седиш тук? Той пусна даже и мигач. Пича е културен. Мале, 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 мале. Фокс, какво си говориш сам? Не гледай за спортни коли, Фокс, защото най-вероятно не е. Този е същия, който видях преди малко. Аз не знам нали това, което аз караме спортно, но мисля, че не. Чакай малко, лъп. А защо не след това дет планувахме да сме? Сладури! Защото Ангеле, вие ги раздумкахте двете неща. Не, Фокс ги развали, не аз. Е, ти го застрелах. Подминаха ме няколко пъти, абсолютно всички, въртяха се около мен. Аз всеки път като реша да ги проверя. Погледни надолу, погледни надолу, погледни надолу, погледни надолу, погледни надолу. Добре, няма как, Васето трябва да е един от тези тук. Е, намери го, той с розови дрехи, че се правиш на жена. Ами Фокса ме подмина 10 пъти! Как така те подминах? На червената бензиностанция сме отиваме към Гроув Стрит. Добре, това беше бързо, 2 минути, бах ти изрубите. Очакваш, изглеждаш като чучело. Е, като чучело ще съм. Зад си няма, отиваме от тук, ще отидем браво. Пита, къде е пък? Бича, бей това. А ти си бил с тази коле, аз минах ли пред тебе? Да, мина. Той, като видиш розова дреха, просто го провери. Ей, what the fuck, аз сутки, аз знам, не очаквах да е. Няма женски дрехи в тази игра за мъже! Естествено, че няма, оставаше и да има. Трябва да има нещо байнари! Малко по-така! Ужас. Не дава Господ. Ева тук да те отрапа, да те отрепа. Мръдни, бе! Тъпвам ти си! Ей! Животно гадно! Казвайте къде е! Той отиде на Гроув Стрит, на Гроув Стрит, на Гроув Стрит, че спреш, ще си направи гадните мизерийки. Къде е сега? Заклещен на Гроув Стрит. На чакай, че не съм си извадил пистолета, трябва да се скрия от него, абе мигни бе! Абе, къв пистолет трябваше да играме ние? СНС. А къде сега? Аз го загубя, той скочи пред мен! Чакай, дърво бе! Не виждам отклоните нищо, за къде си са отклоните! 30 секунди, не забрави! Аз не го виждам.
Моля си за откот. Ангеле, гледай на това. Гледай на това на влака. Гледам. Добре, аз нека полека пристигам. Пича, не беше ли казал предния път 20 секунди, сега станаха 30. Ох, така. Аз почвам да докързи вече. Вай. Някъде около Grove Street трябва да е още. Еми, гледайте, сигурно не е взел кола от Grove. Мога да се смени от дрехите, да ви кажа, да си знаете. Освен ако не е взел кола някъде около... Кой е с това? Аз. Мале! Мале! Не знам, това питах. Още някъде тук. Нали го познавате, той ще излезе отзад на релсите. Има ли право си от това, аз не разбрах. От кое? От кое? Имаш право да си за това, защото няма. Не! Храсти Пауър! Не само... Ангеле, в храстите мога да влезе. Знам, не само ти си играл ролплей. Е, тук има няколко храста, дето са много подозрителни, ама не ми се слиза. Наре, къде? Е, тук в този ангел, в този храст... Той може да читне, той може да читне. Пукаме! Който е, някой, не, те е пукаме си, гангстерите те пукат. А, така. Застрелите се с тях. Виж, той е една си така контролна, много по-лесно. Аз не знам как не ми видя името. Hello? Може би защото съм стелпан. Защо караш муле? А, не знам! А, не караш муле, защо? Защо ме притесняваш, Фокс? Аз трябва да отида да си... Не, не карам муле, качи го тока, да караш муле. Променя прическата обаче. Брат, чакай малко. Сирийския... Добре! Еми, да се задействам. Няма как да е той. И да отида да взема... Кой кара посрещу? Всички. Кво е това? Това не е ли спортно? Да. Добър ден на всички. Мисля, че... Насиле, свободен си да напуснеш Grove Street. Да си знаеш. Ама аз не съм там. Да, ба, не си ти. Еми не съм. Аз само имам един въпрос. Да. Защо някой от вас беше със спортна кола? Фокса му казах да я махне спокойно. Аз питам дали е. Защото не виждам, в момента има някакъв евент и не мога да видя дали е спортно или не. Това зад мен дали не е човек? Добре, Васил? Има един начин да намериш Васил, когато не знаеш къде е. А, не. Като му дадеш петля? Абсолютно не. О, не, Нуздюнер! Нуздюнер! Можеш да ме намериш! Ангеле, прави му джуна, за да го намерим. Изводете... Въй, току-що изтръпнах, току-що изтръпнах направо. Не, ти си спортна, нали? Мале! Монстре, ти с твоите неща ме... Така ме плашиш. Значи не съм бил... Ох. Не беше никой. Брат. Не мога му видя лицето на този дед го изшиба. Помислих, че монстра е с камиона. Радвам се, че успях да се измъкна. Мале, защо и двамата сте при мен? Отивайте, трябва да отида да си... Така няма го намерим никога. Променя прическата. Не, буквално и двамата. Не, аз се съм приятел. Може и ангел да е... А, монстър е отишъл на влаковите релс и той знае, че винаги аз там се крия. Е, това не е спортно, това го взимам. Сърчицето ми щеше да спре. И какво цели да направи? Дали? Той знае, момчето. Добре, Ангеле, няма да ходя натам. Ангеле, спри да витаеш около мен, човек. Човек, ти витаеш около мен. Не, как? Аз ви ме подвориха две звезди. Привлече ли си? Знаете ли какво? Отивам до бензиностанцията. Никакъв случай. Надявам се. Зайно. Кой седи тук, афака? Със сигурност си е сменил вече дрехите, така че не търсете същия... Последващо караш това... Нещо тук. Не, къде? Не. Помислих си само. Чайте да си изгася фаровете. Малко аз се ще чуда да посидя. Да забраним заяните, защото те са буквално по-добри от повечето спорти. Не знам за какво говориш. Няма никой тук. Затова да ти караш, също и аз. Аха! А когато аз търсех кола, нямаше нищо хубаво! Вие вързи и такива!
То се мют на вас го забравям, че се мютва човек. Мисля си, че през цялото време просто мълчи. Не! Тук стоя една жена буквално излезе от колата и си тръгна. Добре, искате ли да ви дам спойл? Да, слушам. Ами, някои от вас не гледат, защото ме подминаха на милиметри. Мисля, че беше Ангел, ама беше преди няколко минути, не беше сега. А, значи бил на релсите отново, както винаги прави. Просто го подминахме. Ао, релсите! Ето като има много идеи. Добавили са току-що нови превозни средства за купуване. Току-що? Интересно. Да, изписа ми го и сега. Rockstar Update. Тигъра си има. Аха, еми хора, мисля, че е време да потегляме. Няма да посмееш да караш йога, нали? Не, да. не карай йога. Това е... Ох, но ето някой от тях май. Няма ще ти кажа, ако кара султан. Ангеле! Да, някой от тях е. Извинявай, това си е моето пътно, бе. Това е Фокса май пред мен. Да не ме блъснеш случайно. Брат, знаете, какво ще карам? Не, да той обърна. Ако не се забил в храст, не знам. Да, не идвай насам, момче, не идвай! Спортна кола и не ни е каза. Добре, защо се забравяш мен за седми път? Защото това е Ангел. Проверявам. Така не се проверява. Идват към мен, идват към мен! Помост! И ще ти как се проверява. Помост! Подбида ме! Аз се проверява, ако си с камион. Кога ще светне този светофар? Тоя път не. Тоя път не. Имам идея за проверка. А, не, това не е Васил. Ефиме как всички боти изглеждат като него в момента. Кажи честно. Как всички боти изглеждат като него в момента. Кажи честно. Няма как да си е сменил героя, нали? Няма начин. Не знам, не мисля, че може да смени героя. Какво им става днес на тия хора? Той просто кампи някъде. Или му връзва да не мине до мен, не знам. Идва край за това не е, чакай малко. Е, това е прекалено. О, не! О, не! Всички изглеждат една. О, не! Жени при мене. Това е много добро, много добро. Една от тия да чакат тук. Не, това не е той, всички бот изглеждат така. Направо изтръпнах. Господин Футо. Аз не съм, не го намирам. Той просто е скрил на място, на което ние не ходим. Василе... Така, ще кажа само една дума. Разминах се с абсолютно всички. Няколко пъти. Някои от вас дори спираха до мен. Искаш да ми кажеш, че има ли вариант да се видя няколко пъти един и същи бот и да го мисля още за бот, защото няма нито едно косъмче? Защото помня колко пъти се заведа в един определен човек. Аз не знам как изглежда обезкосмения вариант на Васил героя. Ох. Вече знам. А, не, чакай, мам. Този дали ще се върна. Мамка му. Добре, айде бе. Аз не съм се отказвам. Това ще път къвия същото NPC, просто го спирам. Леле. Не мога да повярвам какво виждат очите ми. Това имаш 5 секунди да избягаш. Това тук? Да. Помислих си, че той го заплаших с бомба с това пръде. Чакай, сега спри го да му видя лицето. Веднаги чисто. Да, его, виж го! Абе, давай досък! Дай ми, той не съм го виждал никога! Къде е, бе? Не! Я ще това не е Васето! Не! Я ще видя това не е Васето! Аз те припадна! Аз те припадна! Васе, не изглеждаше като тебе мъж с женски дрехи! Искам да го видя на записите ви! Не. Не, това не е реално! Къде е тоя? Не гледам никакви спортни коли. Ако е взел спортна кола без да знаеш... Не бе, ще ви кажа, ти пък... Да не съм на три, да не ти кажа! Знанията ти. Моля! Виж, намерих буклук. Намери буклук, вика. Бе, футто не... Аз нямам думи, не мога опирам, че това не беше... 18 минути... Намери всяка една кола, която не е спортна. В момента повечето неща са спортни. Намери буклук. Не, бе, това е съм аз, бе! А това е Васил, бе, чакай малко. Абе как ще е Васил, бе? А не, не е Васил. Сега. Милите хора, милите хора. Този съм бъл. Бог, стига бе, махни го това, бе, махни го това, бе! Какво? Не, не, малко да го блафирам. Ако не е Васил, е с някакви... Освен? Никой не проверява релсите. Какво е шанса да кара йога?
Какъв е шанса просто да не може да попаднем на него? What the fuck? Намери го, намери го, намери го, намери го на релсте, на релсте. Както си знаех винаги, като не знаеш къде е на релсте. Само да ти кажа, преди малко дойдох. И знаеш какво стана? На релсте на траваните. Знаеш какво стана? Нещо много сладко. Ангел ме удари и ме заеба. Как бе? Даже ли са хора ударих? Къде? Кой е осъка? На траваните релси закещил съм го. Е това закещеното, де че го бутнем в момента в тунела. А така, бутай го. Е така. Да, да, да. Давай! Монстър и тебе! Посигна и двам! Е, не. Покирайте го да ме заеба. Покирам, идвам, идвам, идвам. Чакай, чакай, чакай. Аз не мога да достигна. Спаси ме! Вай, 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 трамвай! Помогни ми, пич! А, спукана ми е гумата. Някой да го, който го вижда да казва. Ами, на мола на паркинга. Как на паркинга? В момента зад мола. О, слиза, слиза! Помощ, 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 слазе! Не зад мола, не го виждам. На паркинга на мола! И ми се отива в колата, кача се в колата ми. Ох, слиза, от тука! Това ти е колата. Това ти беше колата. Виждам го! Ох, добре! Благодаря за буста! Ага, ще ми благодариш се съвсем малко. Да, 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 определено ще ти благодаря. Полиция! Тя ме преследват, помогнете ми! О, ще те преследват още много. Не, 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 не. Ще излезем на червената бежим станция. Червената! Не бе! Брат, защо към полицията? Ти си... Целта ми е да те гонят, Дауд. Добре. Полицайите няма да те останат. Пак отиде на Grove Street по същия мизерен начин, мизивира. Добре, добре, окей. Ужас! Той на самия Grove Street, аз... Стоя чакай, ще го гледам с камерата отдалеч. Ще излезе на влаковите релси. Там е. Ангеле, моля се, оглеждай влаковите релси. Аз гледам топ-топ. Не на влаковите релси. Минава към, ще се качва се нагоре, върви по пътя нагоре. Оу, качва се. Мале, колко? Не, върви нагоре, ето го на трамвайните. Читър! Да. На трамвайните отива към направо кара. Окей, ви. Отива към направо. Към тоа, как се казваше? Симеон ли беше то? Това забрай как се казваше. Майкъл. Франклин, Франклин. Франклин, Франклин, да, Франклин. Добре. Къде са? Някъде зад Франклин. Не, зад Франклин. Някъде малко личка е влязъл. Именно. Дали ще ме подминат? Не знам коя. Вай, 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 вай. Някой от всичките. Ето, тук има много опции. Няма да е влязъл в автомивката, нали? Аз умитам от тук. Не знам, аз го изгубих. Някой ме подмина. Защо? Аз не знам какво стана, аз го гледах директно него. Някой ме подмина! Просто той изчезна. Някой ме подмина! Изчезна и се превърна в друга кола. Поне така аз го видях. И като тръгна да седна в другата кола, знаеш, като той може и да заяви всъщност насам. Тук има ли лошо? Ох! Така! Аз съм магиосник монстър. Не, аз мисля, че просто мигнах точно когато ти завиваше. А, и какво? Изведнъж се телепортирах? Трансформира се в фото. Да, аз това видях. А. Трансформира се в фото. Преследвах сивата ти кола, изведнъж тръгна да завива и стана на фото. Освен ако не съм гледал съвсем различно нещо. Но няма как да стана. Да, така че... Въй, вие сблъскане сте ми свалили и армор, и хелт. Аз никога не си слагам нито армор, нито хелт. Ама ти си грандиозен от... Ти си грандиозен бегач. Кой ме стрела? Добре, всички. Проблема е, че аз тук нямам никакъв вижън. И има полиция отпред. Що до ме стрела, бе? Не знам. Не знам как да изляза от тук. А отпред има някакъв блип, който ако взема, най-вероятно ще се пусне нещо. Брей, смисъл, малумно е. Няма да умирам, за да... Аз убих трима гангстера. Аз вече наистина не знам от колко време бягам. Мисля, че от около 17 минути някъде. Механик. Не мога ли да се кача на покрива някакво? Мале. Защо механик? Чакай, бъде. Защо NPC-тата карат толкова малоумно? Изляза от сам. Ай, спрете да ме преследвате, бе. Не ви ли умръзна? Искам да взема султан. Че ме гонят още. Така, пресичам. Пресичам. Па, ангел, няма игра. А, чакай, чакай, виж какво си зад нас, дето идват. А, бе, та пак! Къде бе? Зад нас това с черния заем. Във сето ли намерихте? Не знам, проверявам, е това, виж го то. Искам да ви кажа, че може да взимате спортни коли. Защото си с фото до мен, ли? А, това той ли е, бе, чакай малко! А!
Добре. Той удари по пичката. Къде, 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 къде? На трамвайните релси. Нали каза заем, бе, монстре! Къде на трамвайните релси? Аз изобщо не очаквах! В момента го виждам, нали по трамвайните релси, няма да кажа повече. Е. Е, защото съм, имам кулдаун. Той ли е с султана? Да, той е с сивия султан. Е, добре, за него съм. Васет, ти защо мина до мен? Аз не знаех къде си, докато не ме изпревари. Изпреварил съм те, викаш. Да, на влаковите. Сега отива към това. Отива никъде. Оп, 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 оп. Продължавай да говориш. На влаковите, на влаковите, на влаковите. Зад Гроув Стрит. А, това не е хубаво. Те се го трамвая. Да, виждам го, удрят се на влака. Кричи на влака, кричи се на влака. Айде чао! Айде чао! Дръж го. Аз ще го хвана, не бой се. Не! Хванете го, хванете го на влака. Василе, аз с влак не пускам никой да се измъква. Знаеш, така ли? Имам добре. Грандиозен план. Отивам. Отивам. Той буквално се тръгна от влака. Васе, хелло! А, къде напред се качва? Добър ден, Шадо Хикс! А! What? What? Пича, не забеляза как се качих зад него просто. Да, буквално пред мен монстър се качи. Кога? Аз за малко ще да те пусна монстъра. Сега точно да те стрелям. Минах си зад тебе просто и си към това няма види просто. Е, някой ме разсейваше много добре! Еми, браво на това, който разсейваше. Браво, че беше... Да. Аз имах друг план по принцип. Паркирах кометата, която бях взел така, че да гръмне, но тя не гръм. Да. Добре, накрая монстъра наистина изобщо не го видях кога се е качил на влака. Аз нарочно застанах най-отпред уж за да следя за това, но уви не успях. Но мисля, че се получи доста забавно и готино. Ако епизода ви е харесал, щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми. Ако сте нови, благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре.